Но време е за номинации. Един ще отиде на дуел. От племето на червените. Вотът е отрицателен, както казах. Гласувате за този, когото искате да изпратите на дуел. Не може да гласувате за Мария. Тя притежава огърлицата за личен имунитет. При равенство тя ще определи кой отива на дуел. Благо, ти си първи. Ремелина, вече съм казал много пъти защо. Като цяло, не ме кефи поведението ти към жените, в принцип. И като цяло смятам, че си на мястото, но може би е редно да излезе мъж, а не жена този път, тъй като трябва да се изравнят нещата и ти си най-добрия избор. Ти беше втория ми избор, първия беше Мария, но тя взе имунитета. Съжалявам.
ще прочета вота. Елина. Един глас за Елина. Светльо. Един глас за Елина и един за Светльо. Елина. Два гласа за Елина и един за Светльо. Светльо. Два гласа за Елина и два за Светльо. Елина. Три гласа за Елина и два за Светльо. Елина. Четири гласа за Елина и два за Светльо. Елина. Елина е първият номиниран и сигурен дуалист от племето на червените. Елина. Елина. Елина, ново племе, но нищо ново за теб. Абсолютно.